От фалшивите новини към фалшивите лекарства. От Асоциация Активни потребители предупреждават за това, че голяма част от българите съзнателно търсят и купуват фалшификати, без да осъзнават рисковете за здравето и живота си. Едно от нещата са лекарствата. Отиваме в Велико Търново, в една от големите аптеки, за да попитаме има ли рискове и какви са те. Мартин Георгиев сега е на място. Здравей! Мартин не ни чува очевидно. Ще помоля колегите отново да го пренаберат, защото да, това е една доста сериозна тема, с която се захващаме. А междувременно се захванахме с нея, защото Асоциация Активни потребители са направили едно изследване. За изминалата година в държавите членки на Европейския съюз са внесени фалшифицирани стоки на стойност над 16 милиарда евро, което е лишило от работа над 200 000 души. Сред масово фалшифицираните са лекарства, храни, дрехи, козметика, според службата на Европейския съюз за интелектуална собственост. Връщаме се към Мартин Георгиев, за да поставим фокуса именно над лекарствата. Здравей, Марти! Здравей от една от големите аптеки в Велико Търново с магистър фармацевта Яна Озунова по тази тема. За рисковете от пазаруване по интернет и на лекарства, какви са? Тоест, предполагам, получавате и ви обратна връзка с това, което се е случило на някои хора. Има ли сте такива консултации да ви донесат да кажете, бе, това го поръчах по интернет, ама нещо ми е съмнително? Да, добро утро на вас и вашите зрители. Първо да кажа, че по интернет могат да се пазаруват само продукти без лекарско предписание, хранителни добавки и козметика. Да, ама не го правят хората. Купуват си антибиотици, сигурно, дори по интернет. Надявам се, че не си купуват, искрено. Така, значи, имали сме случаи, наистина, пациенти, които подведени от много реклами, че този продукт, тази добавка ще ги излекува, ще помогне, ще облегчи значително състоянието, а тези реклами се извълъчват 24 часа в денонощието. Знаем, изкуствените лекти ги генерират дори. Генерират са подходящо представени, завладяли пациента. Купува си нещо и като дойде при нас в аптеката, защото той вече няколко дена, една седмица не е видял никакъв ефект от тази добавка, се сеща, че може би ще се консултира със своя фармацевт, доверен фармацевт, и представят продукта, и след като прочетем състава, на нас дори не е смешно, че ние имаме абсолютно същите неща на 5-10 пъти по-ниска цена в аптеките. Какъв е най-абсурдният случай, с който сте се сблъскали? Какви рискове крие това? Действително да купиш нещо ей така по реклама от изкуствен интелект? Ами, имах пациент, който от квартала, който наистина беше решил, че ще му минат болките, някакъв продукт за, той с някакви възпаления, които не се повлияват толкова лесно. След като вече на втория месец, той цял месец пие, купува втори курс и ядосан, че не минава болката, идва при нас и казва: моля ти се, дай да видим какво съдържа това нещо, защо абсолютно не ми помага. И аз като прочетах нещата като фармацевт, консултирайки го, казвам, този състав няма как да ти помогне. Хубаво е в лечебния процес, освен лекаря и фармацевта, да са рамо до рамо, за да може да се осъществи. Но все пак има и аптеки, които са сертифицирани, регламентирани, с онлайн магазини. Как да различаваме, разпознаваме фалшивото или подвеждащото рекламно съобщение от действителната аптека, която действително търгува с добавки? Ами то си има официален сайт с разрешените онлайн, за онлайн търговия регистрирани аптеки, така че според мен всеки решил да пазарува онлайн, трябва първо да си провери нещата. Мисля, че получават и някакви като сертификатчета, които се слагат на сайта, и пациента да може да се ориентира наистина. За финал, понеже се намираме в пика на грипната епидемия, ваксини, знаем, сега не му е времето. Имате ли? Не, те ваксини се внасяха до края на годината, но вече е много късно за вакцинационен процес. Противогрипни препарати, да, имате ли за, има ли повишено търсене? Да, има. Само искам да кажа, че на фона на цялата нарастваща грипна обстановка в България, това, което наблюдавам за град Велико Търново, все още боледуват деца в ясли, градини и училища. Няма така масово, както в другите градове, следейки информацията през медиите. Благодаря ви, Яна Озунова, с съвети и за онлайн търговията и за лекарства. Както сами разбрахте, пресявайте по възможно повече, проверявайте, консултирайте се какво и откъде пазарувате, ако ще пазарувате по интернет, и не лекарствени средства, само хранителни добавки са позволени.
Благодарим ти, Марти, за това, че се включи в ефира ни и ни срещна с дамата, която наистина се занимава с този бизнес и дава становище, че в действителност има такъв проблем. А сега от лекарствата ще отидем пък към авто.